Бля-бля-бля! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, имам изключително яки новини за вас. От 22 до 24 ноември в DesktopBG ще има бяла седмица. Какво значи това? Ще има брутални намаления до 90%. Едно от най-яките неща, които ще може да видите, е лаптоп за 300 лева. Освен това, ще има много големи намаления на марки като Razer, Cougar, Trust и други. Честно, след като видях нормалните цени и цените, на които ще бъдат намалени, се хванах за главата. Наистина, през тези 4 дни ще видите най-големите намаления през цялата година. Така че ако сте се наумили да вземате нещо, тогава е правилният момент. Освен това, ако желаете да ме подкрепите, може да използвате промокодът HEX, въпреки че той няма да ви даде допълнителна стъпка, тъй като вече продуктите ще бъдат на доста големи намаления. Все пак, както казах, по този начин ще подкрепите мен и канала ми. А сега, приятно гледане! What? Ние сме в кухня! Брат, ще те вкарам в пералнията, обещавам ти. Защо не мога да... Чакай, каква е тази пералня сплескана, брат? Не знам. И мялната до нея е по-сплескана от не знам какво. Ще те вкарам в нея, за да ти измия мръсния мозък. Има нужда. Ще бъда ли печка? Печка. Ще бъдеш ли печка? Не, не, ще бъда ли мечка? Няма да бъда мечка. О, не. Shadow Hex-а не е мечка. Аз съм на лилаво място, само с лилави неща. О, тук има огромна вилица, брат, ще те набуча на нея. Ще получа епилепсия, брат. О, боже. Монстре, тук има бира. Искаш ли? Бате, дай, брат, къде? Мечка, мечка, мечка! Гризли ли е? Ако не е, ако е, не е гризли или кафява, не е опасно. Е, той е белата мечка. Всяка мечка е опасна. Ого, весей, весей, защо правиш така, бе? Къде си? Чакай, чакай. Къде си? Брат, стой. Трън. Ако цопна в тази вода, какво ще стане? А, нищо. Долу няма нищо. Нямам си идея, но мечка ме гони. Гони ме гаден. Тук има разсипана храна. Ти си я разсипал къде. Абе, стига ме следвахте, мечката ги гони, те ме следват, брат, се едно ще ги измъкна. Не махайте се от мен, бе. Добре, скачвам на бирата и от бирата идвам на сам. Така. Давайте нагоре, хора. Аз не знам картата, така че... Уууу! Това Макдоналдс ли трябва да бъде? Чаша! Ооо, Мико ми даде 700 точки, благодаря ти, брат, лов за тебе! Аз се махам от тука, брат, че ще ми се дигне диоптера с още едно. Хора, ако не знаете, монстъра носи очила. А, не. Опа! Мартата БГ, още 400 точки, ловче за тебе, бро! 5 точки, мерси. Абе, от другата страна е било по-яко. Аз съм от тази гадната част. Ах, се, не можеш ли да се... Никой не може ти угоди на тебе, бе, разбираш ли? Човек, тук има Cornflakes! Ех, как го каза, брат, Cornflakes? Кажи му гранулка, бе. Гранулка, това да не е кучешка храна случайно. Брат, те да знам. Къде бях малки, виках гранулки. Крипт Хекс, 3000 точки! Лов за тебе, бро! Крипт Хекс, ако гледаш това видео, да знаеш, че съм ти много обиден. О, даде ми 2000 точки и Крипт Хекс ли къв е там. А, ти му се оплакваше. Ама не, на теб ти даде 3000, на мен 2000. Тук има сансьор, не знаех! Въй, човек, тази карта е много яка. Защо друг път не сме играли на нея? А, прозорците се отварят. Тук има жица. Чакай, чакай, асансьора. То не е било асансьор. То е било като лифт. Така. Опа. Влизам вътре. Абе, тези как са се качили тук горе? Стой, искам ях. Искам ях. Човек, заклещих се. Добре, отклещих се. What? Пъквам! Някой да ми помогне! Остава 20 секунди. Shadow Hex. А някой ми се смее. Брат, ти си засмях, бе. Помогнете ми, заклещен съм! А, готово, жив съм. Отново. Паднах! Ух, минато за тебе съм! Халло. Здравей, дай 5 точки! Бум! Айде, GG, оцеляхме!
сменя се картата, сериозно ли? Shadow Hex, къде си? Нали помниш, имаше един път, където на един клип се качи на едно купче? Да, бягай педото. А, ти се качи на това купче, браво, браво. Печка, мечка. Разбрал си как да се качиш на него, а? А, пфф, как мина през дървото, брат? Ох. Ти гаден, гнусен, злобен. Курут! Не забравяй, че имаш кръв. Топката ще те изяде. Или тебе ще изяде. Васе, време е да ти демонстрирам най-якото място за криене на тази карта. То е? Паделиш ми на биодемич, не. Гледаш ли сега Shadow Hex? Трябва да гледаш. О, за дървото! За дървото, брат. За моето дърво. Да, знам. Е, и няма повече да мърдаме. Опа. Чакай сега да не забравим. Стикмен. А, ти нарочно ли се прави стикмен тука? А, пф, камък. Камък ли съм? Не, вече не си. Човек, ти в момента си стикмен зубър, честно. Хайде аз да бъда педо. Гаден монстър мечка. Монстър мечка. Има много афа като езда. Монстър е педо. Олеле, едното педо е малко. Така. Не се направи да съм грамадно педо. Не знам. Ууу, това черното идва насам. Бягай, бягай. Опала. Хагрид, здравей. Леле, не се изстрелях. О, бързо, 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 бързо. Изстрелване. Се кача ли горе? Чакай, това е телепорт. Ух, качих се. Айде, изядени сте, момченце и момиченце. Ау. Монстър е това, ти ли си? Да. Пфф, ето те. Вие го как подскача. Искам да те убия. Оп, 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 оп. Ага, ще хванеш трънки. Къде отиде, бе? Ето има един сатур, който не знае, че го следвам. Аха, Хагрид. Ух, разминахте се. Как го разминах? Абе, брат, ти гледаш друга мечка. А, той идва насам. Махам се от тука. Оле-ле, падна. Окей. Мики Маус. Гадно Мики Маус. Айде, скачай, монстъре. Здравей! Дай пет точки. Не, не искам вас, искам те. А, чакай. Педо колега. Педо колега. Помогни ми да го хванем това. Но то по-скоро ти на него трябва помогнеш, защото ти си по-назад. Бъкни, бе. Айде, изстрелваш ли се? Чакам те горе. Абе, базикам се, бе! Слизам. Оп, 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 оп. Айде, замина си, добре. Аз се връщам на 20 нагоре. Живота съм. А, бъв, на 20 живота? Окей, страхотно. Добре, на 10 съм. Отивам да търса... Топки! Още топки! Аз искам да се хилна на малко, защото съм на 50 кръв. Така, аз заставам тук. Регенерирам се. Застава тук. Айде, аз съм на 100 вече. Да, аз още се катера нагоре, много силно. Къде си, приятелю? Не мога да те видя. Къде си, бе, монстър е? Отивам да се хилна. А, ето те! Виж нагоре! Здравей! Абе, брат, и са тия гадове тук. Аха! Аха! Ох! Това ми изкара кола, брат, изтръпнах целия. Аз оставам тук да ям блокук. А! Добре, хайде сега е мой ред. Няма за мен. Никога не е имало за теб и няма идеи за какво се. Я да видиме това тук дали ще ми изстрела да горе. Чакай да ти покажа мястото, което вече от 20 пъти се опитвам на тази карта да ти го покажа и всеки път или не го взимат или не отиваш при мен. Добре, къде си? При гората, с отсечените дървета. Добре, стой. Така, ето ме. Чадля Хекс. Стой, къде си? Ето ме. Така, искам от теб да застанеш. Ето тука, падни долу, падни долу и застани точно във ъгъла се допри. В някои от ъглите се допри. Готово, бързо, бързо да не дойде мечката. Като отвориш вратата, това ще ме защити, така ли? Опа! А! Не! Не! Отключи ме! Гад мръсна! Не... Това е затвор! Хора, помощ! Монстра ме заключи! Чакай да дойде ли при теб, защото между другото мечката, ако влезе при теб, тя може да те убие, но няма да може да излезе повед. О, не! Още едно стичи падна при мен! Да ви е сладко, Васе, чакай. Ще стана един голям човек заради вас.
О, имам идея. Знаеш какво? Падни от другата страна да видим кой ще умре първи. Не. Друга как ми е. Как не? Ма, имам по-добра идея дори от тази. Само да си сложа... А, Хагрид? Ти ли си Хагрид? Не, това е някакъв друг. Какъв ти Хагрид, бе, брат? Добре, тези врати няма ли как да се затворят обратно? Той сега, абе няма как, защо мислиш, че ще те затворят там, ако можеше? Педо ме заключи в затвор! Педо? Аз не съм педо. Предишният рунд беше педо. Брат... А, какво? Умрях? Как? Чак, какво? А, педотата умряха! Оцелях! Yes! Брат, исках да вляза вътре с този голям урод в твоята клетка. Нямаше да виждате нищо. Пак не съм педо. Аз отивам да се заклеща там до края на рунда. Добре, този път аз ще те затворя. Добре, чакам. Стой. А, what? Ще станеш на пилешки крилца, казвам ти. Айде, Shadow Hex, давай. Айде. Чудовище в клетка. Не, не ме затова. Освободи ме. Човек, това няма отключване обаче, знаеш ли? Аз знам, брат. Знам. Аз мислих, че го направи на базик. Освободи ме. А, ти реално си отвън. Не, не съм. Освободи ме. Като скачаш и излизаш по-малко. А, щоп мога да лета. Ами айде, чао, чао, чудовище. Ще умреш. Чакай да се скрия поне до вратата, да не може. Знаеш какво? Направи се на камък, поне да не те вижда. Брат, ооо, здравей, педо. Чакай, я го докарай да, някъде около мене, за да се бейтне да скочи в моята клетка и да го затворим завинаги. Ооо, добра идея. Стой са. Ще се опитам да го дръпна. Брат, това моето чудовище е сигурно някакво на 13-12 години. Защо са му направили отдолу толкова детайлно частите? Не знам. Мисля, че съм при него. Ох, паднах! Ужас! Аре бе, нека дърник. А, ето го! Педо! Виж, светкам ти бе, маняк! Брат, никой не се привлича от светлини. Ами, надявах се той поне. Добре бе, защо когато... А, не искам да ме гони, а сега когато... А, ето, приятел! Мале, че си прострелян и сега ще седя 2 минути заключен. Еми, съжалявам. Човек, аз исках да привлека вниманието на едното педо и другото ме уби в гръб. Аз не знаех, че има някой зад мен. Ох, защо не съм отново? Май няма да съм. Абе, какъв е този Явок Спауър? Човек? Какъв Явок Спауър? Какво? Долу в левия ъгъл виждаш ли един текст AUX Power? Не го гледам. Нямам такова. Добре, нямам идея какво е това. Това на върха на света, Васе. Идвам на върха на света. Там съм. Еми са слез отстрани. От коя страна? Той има много страни. Няма значение, аз се качи в кучите. И педото не успя. Двете педото са отдолу. Идват катерат се в момента по сградата. А, ето те, здравей, монстре! Shadow Hex, къде си? Знаеш ли от кога не съм го прескачал това педо? Shadow Hex, къде си? Аз скачам, аз слизам надолу. А, между другото, върни се, ела при мен, Васе. Shadow Leto Hex. Ами, не съм баш на върха, но съм на върха. Чай, сърби му кото. До върха съм. Аре, бе, брат, ще падна, докато те чакам от нерви. Ето. Ела тук, слез. Я. Лез тук. Чакай, как се влиза вътре? Ходиш. Как влезе бе? Направиха го вече да си минава от тук. Аз не мога да мина! Как бе? Брат, как? What? И не съм само аз. Да, виждам, но аз не мога да вляза, защо? Не знам. Аз ми... И къде те води това? По-надолу. Буквално е телепорт отдолу за нагоре. Перот идва. Бягам. Значи аз тъмън на време се махнах. Ами да, но не знам защо при мен не работи. Играта ме мрази. Пиено. Така, прескачам го! Айде чао, педо! Годи ме гадна, смръдлива мечка. Аз си избягах за момента. Ами аз се качвам отново на той нещо. Всъщност мога ли да се кача на дърво? What? Някой изстрелва блокче.
Мисля, че What? Можеш да видиш самата корона. Сега ще се опитам. Не, трябва да скочиш от някъде. Да, чакай. Чакай, че тук има педо. Къде си? О, бе, защо винаги някой педо идва зад мен без да го видя? Не съм Съгласен. Педо. Съжалявам, хора. Да, между другото, това аукс в момента го нямам. Не знам преди как го имах. Може би беше някаква сила, която ми беше дадена само за рунда, но аз не знаех как да използвам. Васил, ти верен ли си? Верен съм. Ето те, здравей! Shadow Hex. О, идвам при теб! Може ли да се скочи, бе, аз за какво съм дошъл тук това? Не знам. А, допри се до стената на Third Person и виж, че има нещо отстрани. А, не бой се. Спи ми се. Админ Конс. Монстър бягай бързо! Ух, педото идва насам. Педото не дойде въобще. Ох, аз паднах. Врати, отворете се. Бързо. Педото е зад нас. Брат, не ми го води на тук. Това е пича, който ми даде точките и в момента води педото към мен. Не, защо? Чай да направя ли усмичка с... Ох, не скочих. Не! Айде! Ще направя осмичка. Оп! Добре! Мисля, че му се изпознах. Това беше напечено. Една меца на... Хвана и ще я на... И ще я нахраня. Аааа! Спаси ме! Ай! Умири, монстъре! Ще се измъкна. Аз съм беги монстър. What? Чакай малко! Това бързо за момент, мали. Аз се измъкна. Бе, то продължава да ме гони. Този рунд, хора, ще оцелем до края. Жив ли си? Набирам се тука, където няма да ме намери, да посмея да дойде педото. Ми брат, ако си махнеш името, няма да те видят. Така си името може да те видят, много контрастираш. Ба, знам би, ама искам да знам, че съм беги монстър. Какво печелиш от това? Че съм беги монстър. Искаш ли да ти дойда на посещение? Да, върси, давай ти. Какво искаш да ти донеса? Малко семки, цветя? Брат, всичко. Какви цветя, бе? Еми, за погребението. Здравей! Как си, друже? Дай ми трева, не ми трябва цветя. Тревопасно ли стана? Аз обаче ще отида да се хилна малко, защото съм на 60 кръв. Брате, риби, майка, дела, така ти ми е скоро. О, не, мечката идва насам всъщност, трябва да бъда внимателен. Довери, чакай, последен шанс да я доведеш при мен да пробваме този стъмп. Ами, ще се опитам, стой. Абе, не се опитвай да го направи, има разлика между това да се опиташ и да направиш. Да, знам. Е, тогава го направи. Ей, сега си... Защо? Безполезно, това се, тя съм разочарован и не искам повече да участвам в твоите клипове. Аз отивам да се скрия някъде. Педо днеска направо ме унищожи. Надявам се все пак епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и бай-бай!